Значи, на нас проблема ни е още от миналата година. Дъщеря ми има проблем от малка с бъбръците. Единия бъбрък трудно функционира, другия постоянно пълен с камъни. Значи, миналата година, като говорим миналата година, говорим за януари месец, получава кризи и от тук доктор Таковски ни изпраща по спешност за детска урология Пирогов. Настаняват ни и ни казва, че трябва да останеме, трябва да и се постави стенд пак наново на бъбръка, за което за мен е трудно, защото от малка е това, с този проблем. Тук учителите в 6-то СОУ, Иван Вазов, бяха запознати с нейния проблем и не съм имала до момента проблеми. До момента, в който казвам проблеми, когато влезна детето ми в операционната и я чакам отвън, ми звънна класен ръководител, госпожа Майя Чакова, понеже детето ми учи в НХГ, Свети Свети Кирил Методи. Беше тогава 8-ми клас. За жал, сега трябваше да бъде 9-ти, но я върнаха в 8-ми, въпреки че ме е срам да го кажа, защото детето ми не е тъпо, но го направиха тъпо. Когато госпожата ми се обади по телефона и ми каза: какво се случва, защо Красимира не е на училище, кога ще дойде на училище, и аз казвам: ми не знам, плачеща, детето ми е, викам, в операционната, когато, викам, излезна професорите, тогава, викам, ще ги попитам и ще ви предам кога детето ще дойде на училище. Като класен ръководител, вместо да каже, нали, добре е, да се надяваме всичко да е добре, да мине добре, ми хубаво. Това и беха думите. За което, когато се прибрахме от София, тя си остана вкъщи, защото нямаш как да тръгне веднага на училище. Тя си остана вкъщи, после отида на училище и се започнаха. Ей, смръдло, ей, от нейните са ученици. Обиди, тя се прибере вкъщи. Аз не искам да ходя повече в това училище, мене ме мачкат децата, мене никой не ме иска, класната и тя ме ругае. Един ден дъщеря ми не беше отишла с ризата, която е на НХГ, а беше отишла с бяла изчистена риза, но не пише НХГ. И госпожата е казала пред целия клас: ако майка ти няма пари, класен ръководител, ако майка ти няма пари, аз ще ти дам риза, за да има какво да носиш и да не ти се смеят децата. Ако не, викай, ще ти дам и някои други работи. Това го е казал пред целия клас? Пред целия клас, за което детето ми беше смазано. Аз си казвам: маменце, дай да не пропускаме годината, за което съжалявам, че си оставих детето втория срок да ми страда. Дай, мамо, да не пропускаме годината, може нещата да се оправят. И тогава, ако трябва, викам, ще те преместя вече в друго училище. Идва на края на срока и детето плаче и ми казва: и какво направи, мамо, остави ме до края на годината, за да му остават да повтарям. И аз казвам: как така? Ами, вика, е така. По 4 изпита ще държа изпити и ако не ги взема тези изпити, оставам да повтарям. Ама, викам, с 4 изпита то се оставя. Да, ама, викам, мамо, нали аз съм по тая програмата, която е с помощен ресурсен. И затова, вика, не могат напълно да му остават, а трябва да мина през изпити. Тогава детето ходи на изпити цяло лято. Първата сесия, която отиде, и казаха: няма смисъл да идваш, септември месец оставаме. Септември месец отиде детето на изпити. Ами, то, вика, ние ще оставиме. Момента, в който действително на я оставиха да повтаря 8-ми клас. Въпреки че нямат право да остават. Знам, че нямат. Но аз пак преглътнах всичко. Детето започва училище. Но какво? С какво се сблъскваме?
Кажи, мамо, с какво се сблъскваме? Разкажи! За да стигна до тука, значи до тука вече ми е дошло. Госпожата слиза долу и пред целия клас казва на нейните ученици. Взимайте пример от Красимира. Взимайте пример от Красимира. И тя казва, мамо, какъв пример да взимат от мене? И минават се учениците и викат, взехме пример от тебе до година и ние да останем в същия клас. Тогава вече тя не искам, мамо, не искам да уча. Мамо, те постоянно слизат и се подиграват с мене. Мамо, какво толкова направих на тея с ученици? И аз казвам, окей, добре. До момента, в който дойде времето, аз да отида да си потърса на детето отпуснато. Значи, изпращам, имам приятел, не ме е срам да кажа, аз съм майка на 3 деца, живея сама с тях. Баща им 8 години не ги потърси да види дали тези деца имат нужда от нещо и дали има някакъв проблем. Аз имам човек до себе си, приятел, който го помолих, понеже няма как да излезна от работа, защото постоянно съм на работа. И друго да подчертая, че бившата клас на госпожа Майя Чакова се много интересуваше в личното ми пространство. Влизаше ми във Фейсбука, че аз работя в хотелски комплекс Верджилио като сервитьор. Помагам на шефката. Ако ми каже, оправи ми тези документи, ще й помогна. Ако каже, качи се горе в хотела, ще напъвам се, качвам се, оправям и стаите. Само и само да изкарвам прехраната на децата си. И тя се интересува от моя личен живот и казвала на дъщеря ми, че среднощния живот е бил по-красив за мене, отколкото да се интересувам от моите деца. За което не съм съгласна. И тогава вече аз си казах, Красимира, ще изпратя батко ти Сашо да отиде да ти вземе отпуснато. И той отишъл, моя приятел, той не ми е личен приятел, да говорим за от другата страна, ами приятел, който сме израсли тук като съседи и го помолих и той от толкова, що беше бил е малко грубо постъпил от тази гледна точка, че е влезал вътре и е казал, нали, аз съм бащата на Красимира. И директора се е сепнал, че бащата се е появил. Обаче, де-факто, класната ръководителка Майя Чакова, тя се е свързала с истинския баща на моите деца и е казала, че съм изпратила някой си господин да й вземе отпуснато. И той е дал пълната забрана. А с моя съпруг не живееме на семейни начала. 8 години сме разделени, той си има друга жена, в Петрич живее, аз съм си тука в собственото ми жилище с децата, подчертавам, че сама си ги гледам, за което той беше казал, че ще й даде отпуснато, ако аз отида. Аз отивам, като той ми казва, че трябва да взема заявление от другото училище, в което съм решила да я преместя. Аз отидох в техникума по... Как беше? Как се води? Туризъм. Техникум по туризъм. И я записвам. Госпожа директорката, госпожа Иванова, която е много мила директорка, за което много и благодаря. Тя, жената ми, даде заявлението и ми каза, с това заявление трябва да отида да го подам горе. И въз основа на това заявление, те трябва да ми входират моята молба и да ми се издаде до 3-дневен срок на дъщеря ми документа, че я отписвам от НХГ-то. За което отидох, директора ме приеви, той даже господин директора на НХГ Св. Кирил и Методий, Марин Митов, той ми диктуваше как да си сформирам
документа. Нали така беше? Да. За да не кажа, че... Че може ли съм нещо да кажа? Значи, миналата година, вече в края на втори срок, защото мама ме беше викнала, бехме ваканция. И мама ме беше викнала, нали, да сляза долу да, с приятелки, нали, и слязох и Коля Македоница пееше долу. И мама му беше разказала, че аз, нали, пея в Нехигето, уча и съм с народно пеене, и аз слязох надолу и той ме викна и се запознахме, нали, и той ми каза: ела, ако искаш да спеем едно-две народни песни, и се седни и си пий там нещо. Отидох, нали, спяхме и класната, защото мама ме беше снимала. И, нали, така се бях качила във Фейсбук и класната беше ми казала, вече свършихме ваканците, тя ми каза: ами, толкова ли ти харесва нощния живот по баровете, вместо да ходиш на училище? И това повече ме засегна, смисъл, защото тя не ме изслуша, нали, какво съм направила, смисъл, отишла съм там да докажа, че мога да пея, а тя ми каза, че ми харесва повече нощния живот, отколкото да ходя на училище, и това ми стана много тъпо. Винаги ме ругаеше тя, почти не ми даваше да се доизказвам, пред целия клас ме обиждаше и класа също. В смисъл, когато бях болна, тя в част на класа ме обиждаше с класа, лично ми говореха зад гърба, за което ми беше много гадно, защото едно дете ми казваше всичко. И много тъпо ми ставаше, смисъл, с обстановката, че те не се държат супер радски добре, смисъл, с мен, всички заедно са си приятели. Игнорираха ме, обиждаха ме, което ми ставаше много тъпо. И смисъл, толкова ми беше желанието да пея там, смисъл да се образовам като да стана певица. Това ми беше най-изключителното желание, а тя ме обиждаше, ругаеше ме по най-долния начин и ми ставаше много гадно. Добре, как може? Не е срам тази жена така да постъпва? Класният ръководител, как може? Защото има едно дете, смисъл, което той повече не идваше на училище, отколкото аз, а той нямаше проблеми и тя с него се държеше добре, а къде аз си давах бележки от София, че съм била в болница, че съм оперирали. Тя ме викаше пред директора и с директора ме питаха: добре, толкова ли ти е зле състоянието та не идваш на училище? И смисъл, аз си казах, че все пак влязла съм в болница, дали съм толкова дни да не ходя на училище, защото това ще ме влуши и защото от малко съм по болници. Тя ме ругаше постоянно с директора, не ми даваха да се доизкаже и ми ставаше много гадно, смисъл. Тя... Даваха, значи дадоха ни бележка, за която тя не трябваше да посещава физическо възпитание. Те казаха, че тази бележка е фалшива. Ма това от лекар. Да. Аз не съм я написала собствено ръчно. Това ни издават тези документи на нас от София. Ние сме с епикризи. Значи тя има над една камара епикризи. И той ще ми казва на мене, при положение, че аз съм... Той много добре знае, защото... Когато сме се прибирали от София, епикризите са носени при нашата докторка. Той беше се обаждал в Пирогов да прави проверка дали действително сме там, за което ми стана... Откъде това недоверие пък в него, да? Да, странно. Викам, този как така пък толкова много се е заел с моето дете? Да му е толкова симпатична... Надали не бих казала, защото след тази помия, която си изсипа, просто няма как да му е толкова симпатична. Да е толкова загрижен към децата, към училището, не бих пак казала, защото много странни работи чух и не, че искам да опетна училището, не казвам нищо лошо, но в момента има съвсем неволно чухме, чакахме пред кабинета на директора
да взема на дъщеря ми отпуснато, за което съм тук и пак подчертавам, че не мога да си взема на детето отпуснато. Ние чуваме, че едно момиче е бременно и в момента посещава училището. И е 8-ми клас. И за мене това беше като удар. И аз стоя и казвам, той се е захванал с моето дете, а не се захване с по-сериозните проблеми. Не знам какъв е проблема. И за това се обръщам към Тод Преста. Защото днес изпуснах нервите и му казах, че ще стигна до дъното. Дали ще е полиция, дали ще е преса, дали ще е телевизия. Не ме интересува вече. Господин директоре, умолявам ви, издайте ми на детето документа да си го преместа, защото ми е записано в техникума по туризъм и там го чакат, а то не смее да дойде във вашето училище на училище. И аз няма да си травматизирам детето. Ще стигна до последно. Ще стигна до всички институции. И искам да стигна до господин Златанов. Умолявам го като майка. Майка, която не иска детето и повече да губи от учебния материал. Искам да си взема на детето отпуснато. И детето ми не искам да учи в НГГ. Детето ми искам да отиде в техникум по туризъм при госпожа Иванова. Просто детето ми не се чувства там добре. Както детето ми, така и ние. Какъв е проблема с отпуснато? Защо не го дава? Значи отпуснато на 16-ти госпожа Иванова ми издава служебна бележка, че дъщеря ми Красимира Страхилова Петкова е записана, че има свободно место в паралелката на готвачите. За готвач. За което във втория срок ще я преместят, защото ние искаме да бъдем фризьорство. Това си е по-женска работа, иска. И госпожа Иванова каза, нали, нека да мине първия срок, тогава вече ще преместиме във втория срок паралелката с фризьорство, за което взехме документа, отиваме в НХГ-то, издаваме го. Господин директора ми диктува, аз пиша заявлението, даваме го на заместник директорката там в счетоводството, те ми го входирват и ми казват до 3 дни, няма значение, може и съсед, приятелка, който и да дойде, няма проблеми, ще го издадеме отпуснато на дъщеря ви. За което минават се 3 дни, не ми се обаждат по телефона. На четвъртия ден решаваме ние да отидеме да потърсиме отпуснато. Аз изпращам дъщеря ми поради факта, че бях целодневка и нямаше как да отида. Дъщеря ми отива и директора й казва, не момиче, няма да ти издам отпуснато на тебе, а утре е петък и в 12:30, така и прави той, държа ти да си на училище. Ние те чакаме тук. И тя казва, аз няма да дойда тук да уча. Баща ти каза, да не ти дадем отпуснато. Бащата, за който има друго семейство в Петрич. Да, да, за бащата говориме, който не се е погрижил грам за тях. И изведнъж директора, той няма право да ми се бърка на мене в семейния живот и в личното ми пространство. Той има право, когато, ако дъщеря ми бега от часовете, ако дъщеря ми не ходи на училище, ако дъщеря ми го е нагрубила, ако дъщеря ми е направила нещо в училището, той е дължен като директор да ми се обади, да ми извика, да ме уведоми. Но да ми се бърка на мене, аз дали съм разведена, дали съм неразведена, с кой живея, какво права, нощен живот, дали са купони, дали дъщеря ми ще пее през ваканциите, дали ще работи, дали ще ми помага. Това не е негов... Не, никъде не го пише в закона в училището. Аз така мисля, не знам. Ако има нещо, ме поправете, но
Според мен е така. Аз предлагам да направим една среща с господин Златанов, който да обясни как стоят нещата и да помогне всъщност за взимането на това отпусно. А значи умолявам го, господин Златанов. И го моля, искрено го моля. Ако има деца, нека да ми помогне. Просто това са 2 седмици. Детето губи материал. 2 седмици. Тя стои вкъщи. Нито може да отиде там на училище, нито може да отиде пък в другото училище. На кантар сме. Искрено се надявам, затова ви потърсих. Лутам се от врата на врата на врата и не знам вече последно къде да отида.